Здравейте, аз съм Ралица и сега ще покажа как да направим един интересен скок, който се прави с помощта на това. Нарича се кръг за плетеница. Ще започнем като направим една опашка. При хората с гъсти коси трябва да не е много стегнато, защото кокът няма да успее да стане. Аз така обръщам се, за да виждате. Ето така, както виждате, трябва да се го движи. Мушката е отдолу. Ето така. И сега в тази дупка слагате вашата опашка. И изтегляте нагоре. Ето така. Сега пресвятате. И вече сте готови с този скок. Той е доста добре. Така, благодаря ви за гледането. Надявам се да харесате другите мои клипи.